това видео бих искал да ви покажа резултатът от един експеримент, който в момента все още не е завършен. Навън времето не е много подходящо за монтажни дейности по антената, но тук в стаята моторчето е в разглобен вид и какво се получава към момента. Това е оригиналната платка на моя мотор Amico 2400. Аз искам да я заменя, да кажем така, да я задраскам с тези две платки. Arduino е микроконтролера и това е драйвер, който осигурява по-добро захранване. Каква е моята цел? Нали? Първо да елиминирам необходимостта от DICE команди, защото те така общо взето в един момент стават проблемни. И втората причина е да осигуря по-добро захранване. Ето тук виждате, това е пътеката за захранването. В моя случай 1 ампер 12 волта. Евентуално може да се вдигне напрежението, ако антената се върти твърде бавно, но това не съм го още изпробвал. Ако се движи прекалено бързо, пък ще е трудно да се установи сигнал, особено от по-слабите транспондери. Там трябва, нали, да преценка вече. Така че този драйвер е от 298N. Тук виждате схемата на свързване. Това тук е енкодера. Само да го покажа долу вляво. Той е някъде. Един момент. Някъде тук се намира. Така. И сега да обясня някои неща. Как е захранване тази платчица? От Arduino-то взимаме 5 волта и го свързваме тук с 5 волта на енкодера на моторчето. Граунда на Arduino тук с граунд. HS, това е хаус сензора, който брои пулсите. По принцип тук е един пулс за едно завъртане на моторчето. Евентуално може да работи на 3,3 волта, но това не съм го пробвал. Така захранваме платчицата. Това е магнитчето. То, нали, се върти и подава сигнал към този сензор, хаус сензор. И той вече по тази пътека изпраща сигнал към Arduino-то. Сега това тук са логическите пинове. 4 логически пина. Ние ползваме 2 от тях. Тъй като са 2, имаме 4 възможности, но ще използваме 3. Върти се наляво, върти се надясно и спри да се въртиш. Четвъртата, да кажем, да е резерва. Тук има един джъмпер, който се слага. Тук. Джъмпер А. Той активира, нали, този канал. Тук управляваме първото моторче. Този джъмпер активира канал Б, управляваме второто моторче, но в нашия случай имаме едно моторче. Става въпрос моторче с постоянен магнит, с постоянен ток. DC моторче. Каквото е и това моето.
Според производителя, една тайванска фирма, то консумира 0,91 ампера, когато е максимално натоварено в почти спряло положение, но това се подразбира, че не е желателно, нали, за дълъг период от време да се пуска такъв силен ток, за да не се съсипва намотката, да не пригрява и така по-бързо да устарява. Но пък няма проблем, нали, по-силен ток да се пусне в началото, да се преодолеят силите на триене, когато тръгва моторчето. Точно това, нали, е проблема при по-слабото захранване, недостиг на ток, на сила на тока. Сега, тук вече виждате граунда на Arduino, се свързва тук с ground, също така се свързва на енкодера с ground. Това са изходите за моторчето. Аз предварително измерих с мултиметър, че този М0 пин е директно свързан с минуса на моторчето, а този М плюс пин е свързан с плюса на моторчето на късо. И точно този енкодер е по принцип стандартните енкодери не са толкова сложни, но този там, нали, има едни две гърбици, които пращат сигнал за в коя половина се намира моторчето, дали в източна, дали в западната, пращат сигнал от хардуерните лимити, затова е, нали, по-сложно. Но по принцип тези означения са стандартни. Идеята е същата и при други енкодери. Сега тук тези логически пинове ги свързваме in 1 с Digital 9, in 2 тук с Digital 8. Сигнал от Hall сензора свързваме с Digital 2 на Arduino. Може да се ползва и не оригинално Arduino. Идеята е същата. Сега тук по принцип тези 12 волта те захранват тази платчица. Тук няма необходимост да се захранва през тези 5 волта. Добре, нататък какво е необходимо да се направи? Какво съм направил фактически? Ето, това е на софтуера, който се качва върху Arduino Uno. Arduino Uno трябва да се свържи с едно кабелче и с USB-то на компютъра директно. Това файлче се отваря с програмката Arduino IDE. Само да я покажа. Тук се избира COM, обикновено COM3 трябва да е. Тук се пуска сериал монитор да се отвори това прозорче. Не е необходимо да се захранва Arduino-то с отделно захранване. То използва USB-то за захранване. С тази стрелкичка се качва този софтуер върху Arduino-то. Тази програмка. Ако има някаква грешка, тук би трябвало да изпише в някакъв кафяв, мисля, че беше шрифт, че е възникнала грешка.
Но по принцип при мене няма грешка, нали, то е пробвано, вече качено е. Само да затворя това. Това е това е програмката. Тя не е напълно завършена. По принцип, ето тук, преди да се стартира програмката, ако има необходимост, може да се промени този списък от сателити. Сега нека да я пуснем. Понякога показва, че не е свързано. Ако пише минус единица, това трябва да се рестартира. Обикновено втория път всичко е наред. Но това, нали, по-рядко става. Сега в момента пулсите, то тук се генерира две файлчета. Тук се записва адреса, т.е. пулсите, които се броят от хаус сензора, тук ги записваме. В момента е 0, в момента моята антена е на 19,2 изток. Аз приемам това за 0 и тук давам, само да го намеря, 19,2 изток 0 и пиша направи 0. Това е нещо като начало на координатната система. Така. И тук вече мога да вкарвам, примерно искам да вкарам от бърт. Почвам, нали, да въртя, да кажем, на запад, нали. Тук като открия максимално силен сигнал, примерно 119 пулса, и записвам позиция. Сега нека да пробваме на изток, да отидем, примерно искам да вкарам списъка 26 изток, отиваме на изток, примерно минус 114. Говорим, нали, максимално добър сигнал, примерно тук се получи от този спътник. Записвам го и него. Сега като отворим това файлче, тук ето е нулата, ето го минус 119, т.е. 119, това е минус 114. Тук, нали, това се едно един човек ходи по една улица и покрай него са номерата на къщите и ние като знаем номера, ние знаем къде се намира този човек. Нали, това е идеята. Тук вече това и тази единичка означава, че един пулс за едно завъртане на двигателчето обикновено е толкова при всички, доколкото знам при всички, или поне така предполагам, производители на моторчета за сателитна антена. Сега тук скриваме пълния списък, показва се краткия списък. Примерно искам да отида на нулата и то отива. Нали, малка грешка може да се получи. Сега, примерно, искам да отида на Hotbird. Пак, нали, избирам си. Само да видя дали беше 121. Да, да, почти. Да, и мога да се върна, да отида на... Нали, вече няма значение. Това съм го тествал и работи. Това е по софтуера. Когато има възможност, ще го пробваме на сателитната антена. Благодаря за гледането и до следващия път.